И здравейте хора, ако искате повече истории, просто лайкнете клипа и коментирайте, искаме повече. Здравейте хора, и да, днес ще ви покажем една много яка история. Значи, просто толкова яка история, просто такова някакво нещо ми се случи, дето ако не го споделя с YouTube, просто аз съм трамвай. И си казах, просто днес ще снимам и ще го кажа на вас какво ми се случи. Преди 2 дена се върнах от Даскал. Даскал винаги както начупен, по-скоро набит от хората, защото съм зъбър, бъзикам се. Връщам се от Даскал, чакам 30 минути, както винаги буса. И буса идва 20 минути, пак чакам, докато стигне до вкъщи. И кой интересува колко чакам. И после се прибирам. И майка ми е няма, и баща ми го няма вкъщи, и брат ми го няма. Не, брат ми беше вкъщи, май, не си спомням. И аз си казвам, че съм гладен, нали, сядам на компа, ама съм гладен нещо и викам, айде, като свърша на лига играта, защото тък му почнах, ще отия си ни направя нещо, защото съм твърде гладен. И аз отивам, след играта, нали, паднах на ранкет, защото някакъв кенсър ясу. Беше пак фиднат. Аз не го фиднах. И да. И нали много съм гладен и гледам там в хладилника има само нутела. И аз си казвам, не. Трябва да правим диета. И не съм дебел, да знаете. Трябва да правим диета, просто казах. И някакво търся нещо друго. И виждам някакъв салам. Но този салам толкова дебел, че не мога да го отрежа. И че фанах някаква голяма ножка и какво беше там. Като го фанах, нали, реже. Изведнъж като гледам, what the fuck, пръста ми е някакъв червен и аз викам, брат ми пак ме е нарисувал с някакъв маркер червен. Ама, нали, кръв, разбира се. Нали, нито е толкова спрост, че не може да разбере дали кърви. И аз гледам, омага! И отивам при брат ми и му викам, аре, педарас, пак ли ме нарисува? Той вика, ти тъп ли си, аре, махай се. И някой след 30 минути осъзнавам, че кървя и викам на мама да ми помогне, защото пръстчето ми, кодрето ми по-скоро, нали, зачервено, има кръв, нали, има кръв от кодрето, излиза като някакъв циганин тук и обяснява. И майка ми вика, ти другирал ли са? И аз викам, what the fuck, какво? Просто кървя, мамо, моля те, ела. И тя се връща, не заради, защото кърви от работа. И, нали, влизам, аз съм на компа. И някаква майка ми, какво ти стана, бе? И аз си викам, мамо, порязах се, защото не мога да си нарежа един салам. И това беше историята, не беше толкова с голямата история. Ако искате повече истории, просто лайкнете клипа и пишете искаме още. Имам още много сериозни теми, не като тази. Тази беше bullshit, но истина, това истина ми се случи. Ако искате много по-подробни теми, как сме били с Ново и БГ в Даскал, бъзикам се. И да, ако искате още, просто лайкнете клипа и до скоро.